нощната смяна в телефонната централа винаги ми е била самотно занятие. Работя тук вече 3-та година и повечето нощи са толкова тихи, че можеш да чуваш всяко притъпкано стъпване на коридора. Освен това, телефоните почти никога не звънят. Хората рядко търсят информация след полунощ. Но тази нощ беше различна. Когато настъпи 2 часа, тишината започна да ми тежи. Светлините в фоайето трепкаха леко, а старата климатична система бучеше като далечен самолет. Опитвах се да се концентрирам върху записите и дневните отчети, но усещах странно чувство за напрежение, което ме караше да поглеждам към вратата на всеки 5 минути. Изведнъж телефонът извъня толкова силно, че почти паднах от стола. Сърцето ми прескочи. Вдигнах слушалката, готов да чуя някой объркан клиент, но отсреща нямаше звук. Само тежка тишина. «Хей!» промърмурих. Гласът ми звучеше по-слабо, отколкото исках. И тогава, тихо, почти като шепът: «Не поглеждай зад себе си.» Замръзнах. Кръвта ми се стори да се сгъсти, сърцето започна да бие като барабан. Не се обърнах, както ме съветва гласът, и се вторих в мрака през прозореца. Странно, но усещането, че някой ме наблюдава, стана почти физическо, като тежест на раменете ми. «Кой е там?» Опитах се да звуча по-уверено, но гласът ми трепереше. «Той вече е вътре.» Дихането ми спря за секунда, сякаш самият въздух се сгъсти. Тогава осъзнах, че усещам някакво присъствие точно зад мен. Бавно, почти парализирано, завъртях глава, но коридорът беше празен. Вратата на централата се люееше леко, както ако някой я бутне отвън, но знаех, че тя е заключена. Телефонът извъня отново. Вдигнах, ръцете ми трепереха. «Вече е твой ред», каза гласът, и линията угасна. Сякаш времето спря. Седях, залепен за стола, и не можех да помръдна. Лампите примигнаха, после светнаха отново и тогава видях го. Отражение на фигура в стъклото на прозореца. Страшно размито, почти като сянка, но съвсем човешка форма. Сърцето ми се сви, опитах се да извикам, но гласът ми изчезна. Фигурата се приближи, без звук, и се появи от нищото в укаренют на помещението. Стори ми се, че се движи бавно, но мислите ми препускат. Това не е реално. Няма как да е тук. Взех телефона и опитах да набера спешният номер, но линията беше мъртва. Не помня как станах. Помня само как краката ми се движеха сами, водени от адреналин и страх. Тогава чу се тихо, едва доловимо щракване. Някой или нещо отново беше отворило вратата. Събрах последни сили и тръгнах натам, но коридора се разтегля, сякаш сградата се промени. Вратата до мен се затвори сама, а телефонът, който държах, изведнъж извъня отново. Гласът повтори думите: «Никой не може да избяга.» И светът изчезна за миг. Всичко — лампите, прозорците, дъха ми — се стопи в тишината. Когато отново видях стаята, бях сам, но на телефона имаше записано ново обаждане. Времето показваше 0:20:01, както преди, и телефонът извъня отново, този път с непознат номер. Седях там, замръзнал, знаейки, че всеки опит да напусна или да се обадя на някого ще бъде наблюдаван. Сега всяка нощ, когато светът около мен заспива, чувам тихия шепот от телефона, сякаш очаква мен. Никога не вдигам, но знам, че ако някога го направя, няма да има връщане. Работя като нощен охранител вече 5-та година. Повечето хора си мислят, че това е скучна работа. Седиш на един стол, пиеш кафе и от време на време обикаляш.
И те са прави. Повечето нощи са точно такива. Но не и тази. Беше тъмна, влажна нощ. Дъждът блъскаше по ламаринения покрив на склада, а вятърът свиреше през пукнатите на старите прозорци. Седях в охранителната будка, пред мен мониторите показваха празни коридори и складови помещения, осветени от тепкащи неонови лампи. Зирах се в стенния часовник. Точно в 3:33 секундната стрелка спря. Не се забави. Просто замръзна. Чух леко цък, сякаш някой е спрял ръчно. В същия миг радиостанцията изшумя, макар че никой не трябваше да ми се обажда по това време. Вдигнах я, но от другата страна имаше само тежко дишане. «Кой е?» попитах. Гласът ми прозвуча странно в празната стая. Никакъв отговор. Само това дишане, което ставаше по-дълбоко, по-настойчиво. Изключих радиото, но шумът продължи, сякаш идваше от самата стая. Тогава чух звук, който ме накара да настръхна. Метал, влачен по бетонния пот. Шумът идваше от северното крило на склада. Взех фенера и тръгнах бавно през дългия коридор. Обувките ми кантяха в тишината, всяка стъпка звучеше прекалено силно. Въздухът постепенно ставаше по-студен, дъхът ми излизаше на малки облачета. Когато стигнах до северното крило, лампите започнаха да примигват. Видях нещо, което не беше там преди. Стар дървен стол, стоящ точно по средата на коридора. Беше мокър, сякаш някой го е донесъл отвън, въпреки че всички врати бяха заключени. Наведох да проверя пода и видях влачени следи, които започваха от стената и стигаха до мястото на стола. Нямаше отпечатъци на обувки, само дълги, успоредни линии, сякаш някой е дърпал нещо тежко. Изведнъж зад мен се чу шум. Бързи стъпки. Обърнах се рязко, фенерът ми освети празен коридор. Но когато се обърнах обратно, столът вече не беше на същото място. Беше няколко метра по-близо до мен. Почувствах, че нещо не е наред. Пулсът ми заблъска в гърдите. Тъкмо да тръгна назад, лампите изгаснаха напълно. Останах в пълен мрак. Единственият източник на светлина беше моят фенер. Светнах към стола и замръзнах. На него седеше фигура. Силуетът беше тъмен, неподвижен. Но очите светеха с бледа жълтеникава светлина. «Кой си ти?» извиках. Фигурата не отговори. Само наклони глава настрани, като че ли ме изучаваше. В следващия миг всичко угасна. И фенерът, и лампите. Чух стола да скърца, сякаш някой става от него. В пълната тъмнина чух бавни стъпки, които се приближаваха. Изтичах обратно, без да се обръщам. Вратата към охранителната будка беше открехната, макар че я бях оставил заключена. Влязох вътре, затръмшах я и се облекнах на стената, опитвайки се да си поема дъх. Часовникът все още показваше 3:33. Но когато стрелката тръгна отново, радиото само се включи и чух глас. Нисък, металичен. Следващия път няма да тичаш толкова бързо. От тогава отказвам смени в този склад. И всяка нощ, точно в 3:33 се буждам и гледам часовника си, страхувайки се, че стрелките пак ще спрат. Скянката в коридора. Беше една от онези нощи, когато тишината сякаш тежи повече от шума. Вече 3-та година работя като санитар в болницата и съм виждал какво ли не, от истерични пациенти до внезапни реанимации посред нощ. Но тази нощ беше различна. Въздухът беше странно застоял, лепкав, миришеше на дезинфектант, примесен с метален привкус, който не можех да определя. Часовникът на стената тиктакаше равномерно, но звукът му ми се струваше прекалено силен. Беше 3:07, часът, в който дори светлините изглеждат уморени. Коридорите бяха празни, лъмпите хвърляха в студена синкава светлина, а сенките изглеждаха по-дълги от обичайното. Докато вървях към отделението по реанимация, чух леко пращение от високоговорителя, който иначе почти никога не се включваше през нощта. Спрях и се заслушах, но не последва никакво съобщение. Само това електрическо пращение, което бавно заглъхна. И тогава видях нещо. В края на коридора, точно до завоя, стоеше силует. Висок, неподвижен, лицето му не се виждаше, защото лампата над него примигваше. Сърцето ми прескочи удар. «Има ли някой?» извиках, но гласът ми прозвуча прекалено тих, почти като шепът. Силуетът не помръдна.
Направих няколко крачки напред, а лампата над него угасна напълно. Когато стигнах до мястото, където би трябвало да стои, коридорът беше празен. Единственото, което остана, беше студеният въздух, който ме накара да изтръпна. Опитах се да си внуша, че просто съм изморен, но тогава чух стъпки. Леки, почти безшумни, сякаш някой бос тичаше по пода. Звукът идваше от моргата. Вратата на моргата беше открехната, нещо, което не би трябвало да е възможно, защото тя винаги се заключва през нощта. Светлината вътре премигваше. Преглунах шумно и я бутнах леко. Миризмата на студено, на формалин и метал ме удари в лицето. Влязох. Всичко изглеждаше нормално, но едно от чекмеджетата, където се държат телата, леко се разклаща. Усещах как кожата ми настръхва, но въпреки страха се приближих. Сложих ръка на металната дръжка. Беше ледена. В този момент вратата зад мен се хлопна с такава сила, че подскочих и почти извиках. Светлините изгаснаха за секунда, после пак светнаха, но нещо не беше наред. Чекмеджетата вече не бяха подредени както преди. Едно от тях беше леко изтегнато, макар че бях сигурен, че всички бяха затворени, когато влязох. И тогава го чух. Шепът. Слаб, почти нечуваем, но ясен. Моето име. Замръзнах. Сърцето ми биеше толкова силно, че го чувах в ушите си. Обърнах се бавно и видях нещо, което никога няма да забравя. В стъклото на хладилника се отразява фигура, стояща зад мен. Но когато се обърнах, там нямаше никой. Избягах от моргата без да се обръщам назад. Коридорът беше различен. Лъмпите светеха на интервали, като някакъв странен ритъм и сякаш ме водеха към отделението по реанимация. Когато стигнах там, чух апарат да пищи. Пациентът беше в критично състояние. Извиках дежурния лекар, започнахме процедури, но когато погледнах монитора, времето показваше 0,37. Същата минута, в която всичко започна. А когато пациентът издъхна, лъмпите светнаха нормално, а часовникът на стенета изведнъж приключи на 0,38, сякаш някой би пуснал времето отново. От тогава избягвам нощните смени, но ако някой ме попита защо, просто казвам, че болницата е прекалено тиха през нощта. Никога не споменавам сянпята, която видях, нито гласът, който произнесе моето име, но понякога, когато минавам покрай моргата, усещам, че вратата пак е леко открехната и знам, че ако вляза, този път няма да изляза. Тази версия е вече близо до мини-разказ, бавно изгражда атмосфера, включва повече детайли и напрежение и завършва с мистерия, която остава отверена.